Здравейте, пичове, и добре дошли в днешното видео. Ще играем Тривиадор отново с моето злато. Спокойно, бе. Добре. Така, ще играем отново нормална игра и да видим този път как се представим. Няма да дадем този път на Хасан да ни превземе държавата. Няма. Няма. Този път обаче аз ще таком. Чай са. Антим, The Shadow. А, да, това си ти! Веселина, о, имаме си Адашка, леле ма. Така, къде ме пръсна мен? Защо винаги съм последен? Виж, Адашка ми... Да, добре, давай, айде. Пишеш цифрите. Така. Дора Габе. Млада. Не, дърта. Коя умираше млада? А, Петя Добарова. А, да. Тя умира на 18. Същото е, да. Да, Дора Габе, Петя и Петя Добарова. Е, бъркам ги! Ма как можеш да ги бъркаш? Петя Кане са... Те са коренно различни. Ние сме ги учили преди 1000 години. Тая година какво? Писателки. Еми, да, знам. Ти трябва да ги знаеш, принципно. Е, аз ги знам, ако име. Са, ще тръгна да изследвам кой кога е умрял. А, така, да мога не, да не, обаче шуваме. Петя Добарова всеки знае. И мен всеки не знае. През коя година започва... да. Айде, да тоше. Са не го знаят. Е, как няма го знаят? Еми, няма го знаят. Млади поколения, като гледам, да. Мам. 50-та. Да, факто тогава са били войните. Та тогава ще не сме били освободени, бе. Еми... Па демокрация. Стой де, да, знам. Ама дали ще ми даде сега? А, да, ще ми даде, защото да. О, заобиколих го! Ще ти бръкна в здравето, червен! Не давай сега сериозно, защото не ги бием. Е, ти говори по-силно, за да те чуват. Давай сега сериозно, за да ги бием. Никаква идея. Не, близо беше. What? Как така? Та е зле, зна май. Еее! Много е зле. Адашката. Да, май, не, не знам. Сега ще видим. Обгради се по-добре. Или? Се обградим добре, спокойно. Е, ако е левнал, ще е много тъпо, защото да, ще сме с човек по-малко. Да, но не. По-скоро е цъкнала без диска и така. Сега ще видим. Да, но. Антим. Антим е няма ти роден България, спокойно. Знаеш ли кой е Антим? Не. Първи български екзарх. Какво? Лека, средна и тежка. Ох, сърби. Не отговаря. Излязва. Деле, благодарение на тебе, можеш първа да съм. Какво благодарение на мен? Защото ме забави стая нула, където цъкна. Ама ни втори ли сме? Първа да съм, дай ни четех съм първа. То беше 3-23, ние сме 3-3. Е, без дитках. Фейлърите. Ма ти си виновен. Е, без дитках цъкнах. Не цъкай повече. Зарядва ще ми изгони от нас. Да. Значи, направо тука ще таком, да мога да взема 1000 точки. 2000 нещо. Типа. Е, къде го пръсна в небесата? 7000! Стига е това, да не такова Еверест! Ужас! Тука и тука и да. И да, и сме първи. Ще падне битка. Не сме първи. А, да, първи. Чакай, това накрая е важно. Защото е първи. Не, да! Защо така го разцепи? Подете съм. Да му остава дупка на тоя. Да се получи. Да те баши от дупката, да те баши. Не можеш. Когато се ебаваш някой в това. Ти го са. Играе! Ама... Не играе, това е робот. Финал. Филиал. А. Латински. Аз толкова чета. Той е лат. Не играе бе човек, това робот напада. А. Еми, нека напада. Сега направо да идем в столица. Да трупа, еми, много ясно, 1000 точки, айде. Или да не играем с нея, или той ще я вземе, да, ще играем. Абе, по-добре ние. Да, по-добре ние. Барабани, моля! Туш! Хайде! А! Стой! Манчестър Юнайтед, Реал Мадрид. Не, аз не знам, не гледам футбол. Еми, да. Пиши! Пиша! Откъде да знам колко? Да! Това кой го знае? Ми той използва жокер. Аз ще използвам майка му другия път. Дай са, Веселина. Дай са. Айде, 1000 точки, incoming! Да, но... Еми, трябва само да познаме. Аха, айде ти познай, ета къде действа, Испания. Са, ако е Перу, добре. Една кула по-малко. Стой сега. Марс. Да. Виж как знам. Ма чакайте аз докато си ги изреда.
Аз ги знам, не ги изброявам. Месопотамия между реките и Ерфрат. Първото! Ти каза само Ерфрат, аз го търся. Тигър и Ерфрат, реките Тигър и Ерфрат. Не знаеш ли това, че не го учи в седми клас? Месопотамия, Вавилон, нещо, знам. Не знам и аз, Египет. Ти мислиш, че помня, аз не помня какво ярох вчера, да помня от седми клас. Ами, вчера да не ти казвам какво яде. Леле, директно ни... Коя дума? На лъжата! Тихо! Ха, много беше! 600! Ох! Децата! Ти си ми... Вземаха ни го! Айде... Леле, сега ще е битка само за това. Не. Или? Епа, най-добре да. Добре, давай. Трябва да спечелиме. Удързам да изпозвам. Близи се до леда. Последното! Как може не го знаеш това? Аз изобщо не го прочетох. Скоро е. Винтизел има вече почти 50. Айде, дай си мия отново. А, сега даже е мой ред. И са, е, тук е да шибам. Дави столицата или? Не, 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 те по-добре не столицата. Някой от тия, за да мога да не го пипам. Е, това за 400-та. Дам. Дам, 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 дам. Страх от номера, номерофобия. Е, то е логическо. Това треси, чай да ще използвам жокер освен, или? Стой. Добре, айде, жокер. Шибай. Давай. 600. Избръкна в здравето. Така, дай си го са. Е, сега обаче не го вред. Ами, да. Намали ли му? Да. Сега ако вземе 1000, е, пак ще е повече от нас. Е, така няма е много да тъпо. Няма да ги вземе, стига. Качамак и ветястие. Да, да, къде е? Пеперуда! What the fuck, той не е ли ял качамак? Аз съм пробвала, ама нещо... Отвратителен. Мразя, да. Добре. Първи сме. Дави е, сега това ще му го вземе. Добре, давай това. Това и да не мога да ми докосне. Да. Ще може принципно. Трейлър, поредица... къс рекламен филм. Да, къде е? Трябваше да отговори нещо друго. Давай жокер. Ел. Айде! Това направи бе жена! Мислим, че знаеш! Не знаех! Па аз не знаех! Откъде не знам? Ще учиш малко латински. Еми, аз трябва да го учим. А, директно в бъбреците! Цариград, Константинопол. Да. Е, откъде знаеш, бе? Шесто. Първи бяха. Аз съм първа. Да, yes! О, в половин час! Да, yes! То ти го показва. Да, yes! Край на играта. Yes, дефет, дефет. Winners! Най-накрая вземахме първо место. И аз се нареждам в класацията по номер 5 с 800 точки. Ей, това първия с 7000, когато да фат бара ти попреш. То спи в играта явно. Явно. Аз колко пари имам, аз сега да има, ооо, гледай за малко 899 или това какво. Окей де, ядва ми са. По принцип тук може да се подобрява и това чудо, да. Обаче не знам как. Е, аз не знам. Па никой не знае. А, не мога да мръдна тука, може да взема статуи, как се слага тази статуи? Имам още. Още? Статуи! Редим ги! Откъде? Това е за... Ранк едно. Дама, какво дава миналата седмица най-високият брой точки, който достигна беше повече от 500, да и какво? И какво ми дава това нещо? Не знам. Каква сила ми даваш, брат? Някакъв бонус 1%. Това май за парите. Май да. Еми, база ниво първи лево. Ама аз искам 100. Ако изобщо има такъв. Добре, пичове, все това, надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, може да охресете, да оставите при коментар и да се абонирате за нашия канал, за да не сте всеки ден. Освен това, не забравяйте, че има и влог канал, където се опитвам да качвам почти всеки ден. Днес няма да има клип, но утре обещавам, че ще има. Ще има! И освен това, линк към всички дистанционни мрежи може да намерите до описанието и бъде, че гледахте. Бай-бай!